мили мои драги смехулчовци. Започвам като стихотворение. Така, днес ще ви кажа и покажа топ 5 учителски фрази. Почна училището, а? Почна, нали? И аз не знам, що почна. Мария, ти хубаво си писала 2. Ама какво 2? 2 мандарини ли? 2 ябълки ли? 2 круши ли? И аз знаеш ли какво? Аз се сетих. 2 в школо. Та така през старокаменната епоха започнало да се произвежда... Какво сте ми се разбързали? Ма няма такива неща. Както вие 5 минути в началото на часа ми отнехте от моето време, така и аз 5 минути ще ви отнема от вашето междучасие. Ма няма, госпожо, ясно ли е? Така, да продължим. Така, следваща точка. Ма ученици, пишете, ученици. Аз тези неща ги знам. Учила съм ги, когато му е трябвало времето. Аз ви ги казвам за вас. Вие да знаете. Тишина! Вие елементарно възпитание ли нямате? Търпя ви, гледам ви. Просто вече прекрачихте всякаква граница. Какви са тези шишета? Я бързо ги прибирай. Това да не ти е кафене. И за всички се отнася.